Здравейте! Сега ще представя вече едно въздушно оръжие, което е от серията ПЦП. Тоест тя се зарежда с въздух, с кислород и нагнетен въздух. Пушката е от китайската фирма Snowpeak и по-точно този пистолет не е толкова пушка, обаче има, както ще видите, може да се използва и както се ползва пушка. Така, пистолет е в тази кутия. Snowpeak е китайската фирма и ще се казва PP750L, което L означава long. Тя е доказателство, че китайците могат да произвеждат и качествени неща. Сега, когато отворим кутията, вече ето самия пистолет. Какво представлява? И както казвам, понеже е с нагнетен въздух ПЦП, той има резервоар в структурата. Ето виждате, под цевта на оръжието има резервоар с манометър, който показва докъде се пълни. Резервоарът е 66 кубика въздух. Цевта е, разбира се, вътре. Тя е покрита с пластмасова част, но разбира се, стоманена цев. Това е, което виждате, към е сложен супресор или заглушител към комплекта, който се включва. Ето я дръжките и съответно това, което е интересно при този пистолет, пневматичен пистолет, е сгъваемият телескопичен приклад. Това е уникалното, това, което го отличава от много други, като съответно сгъваемият приклад както знаете, се разширява и се използва като карабина, като пушка. Много удобно, мен лично ми е по-удобно. Аз понеже обичам повече пушки да стрелям, отколкото пистолети. За рамото и се използва така. Приклада може да се наглася вече леко нагоре и леко надолу, освен. Това може да се прибира, като се натискате тези два бутона, също така се прибира. И вече отново се става като пистолет. Така, както при всичките пушки и пистолети на китайската фирма Artemis Snowpeak, то всъщност фирмата Artemis Snowpeak. Фирмата е Snowpeak, обаче марката е Artemis. При някои други оръжия имат възможност за единичен изстрел и за ползване на пълнител. В случая тук е поставена One Shot Tray или приставка за единичен изстрел. Ето е тази приставка, тя е магнитна и се закрепва. Тук освен това пушката има и голямо такова лошче, което се дърпва и така се зарежда, за да се възпроизведе изстрел. Сега ще направим един празен изстрел, за да видите как звучи. Така, предпазителя е точно на спусъка. Това се натиска и става предпазител. Има едно копче, което се натиска, което на спусъка и това е предпазител. В момента е активиран предпазителя, като го натиснем от дясната страна надолу, тогава вече е деактивиран предпазителя. Така че е удобно много, че предпазителя се намира на спусъка. Така, сега пълнителя ще ви покажа какво се предлага на тази пушка. Освен супресия, който вече аз си го монтирах, има типичния за всички въздушни пушки пистолети на китайската фирма Snowpeak е този красив, елегантен пълнител. Оръжието стреля с съчми, чашки и някой тип слъгове може да стреля. Пълнителя побира 7 при калибър 5,5, обаче оръжието съществува и в калибър 4,5 и тогава пълнителя побира 9 боеприпаса. Има допълнителни, тъй като оръжието е с допълнителен консуматив въздух, вътре в структурата на оръжието има различни гумени уплътнения. Така че комплект има резервни уплътнения, които се предлагат в хубаво пликче. Така, оръжието е 23 джаула.
кинетична енергия, което означава, че е с 1 джаул по-малко от границата 24 джаула и не се уведомява в служба КОС. В полицията, то е съвсем легално, се закупува. Така. Според доста клипове на испански и на английски язик, пушката стреля, т.е. пистолета да го кажем, не пушка, аз казвам пушка, защото може да функционира като пушка. Видяхте вече с главамия приклад. Това ми е любимия елемент от оръжието, че има сгъваем телескопичен приклад. Затова казвам по навик, че може да е пушка, но всъщност пистолета се представя добре на 50 метра, според доста видеоклипове. Цели мишената може да стреля точно на 50 метра. Все пак 23 джаула за въздушен пистолет си е доста голяма кинетична енергия. Не е за подценяване. Така че това е пистолета. Както е характерно за 66 кубика, затова може да се пълни достатъчно бързо за няколко минути, даже за 5-6 минути може да се пълни с обикновена помпа помпа, ръчна помпа, която се свърва с един накрайник, специален накрайник, който се нарича щуцер и вече оръжието много бързо се помпа, защото е малък резервуара. За сравнение, при други въздушни пушки има резервуар 250 кубика, има пушки с резервуари 500 кубика, които са вече по-тежки към 3-4 кг, но те са основно за бенчрес, т.е. за стрелба от маса. Аз съм си ги купил тия работи за стрелен прав основно. Така че това е, което исках днес да ви кажа за този пистолет. И приятна вечер.